кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. 39-годишен петричанин подава вчера сигнал в районното управление на полицията в Петрич. В него обяснява за нанесен му побой. Успоредно с физическите удари на потерпевшия са му били откраднати мобилен телефон и сумата от 90 лева, която е носил в себе си. Работещите по случая полицейски служители са предприели незабавни действия за издирване на извършителите. Като съпричастни към това деяние са задържани трима петричани – на 39, на 40 и на 45 години. В хода на работата по случая е било проверено и жилището на 45-годишният в града. В него униформените намират мелничка за канабис и около 56 грама от същото наркотично вещество. По случая веднага е образувано досъдебно производство, работата продължава, това уточнява да в информация до медиите от пресцентъра на областна дирекция на МВР Благоевград. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.